Отидете в библейския стих. Бог ми каза, преди да започнеш това откровение, отиди в Библията, защото аз ще отида с тебе. И занеси това послание на църквата и на земята, защото на небето аз съществувам, ми каза Господ. Божието Слово се намира в Откровение 4. Откровение 4. Докато четем, да станем на крака. Преди да говорим за това откровение или това свидетелство, което се случи, и това се е случило в много малки части на света, но Бог погледна в Чили. Това се е случило в Канада, Пуерто Рико, също и в тази нация. Искаме Чили да бъде за Исус. Чета мощното Слово на Господа в името на Отца, Сина и Святия Дух и казва така. След това погледнах и ето врата отворена на небето. Първият глас, който бях чул да говори с мен като тръба, каза: ела тук, горе, и ще ти покажа това, което трябва да стане след това. И аз веднага бях в духа, и ето на небето стоеше престол, и на престола седеше един. Сега четем 11 на 5 глава. И видях и чух глас от много ангели около престола и живите същества, и старейшините, и броят им беше десетки хиляди, по десетки хиляди и хиляди по хиляди. Казаха с висок глас: достойно агнето, което е било заклано, да приеме власт и богатство, и мъдрост, и сила, и почет, и слава, и благословение. Колко казват амин? Седнете. Ще бъда бърз, скъпи братя. Моля ви, църква, слушайте. Ще бъда бърз, скъпи братя, разказвайки това, което се случи с живота ми, за да бъде тази църква силна и мощна, защото е създал един мощен Бог. Аз не знаех това, което Бог ще да направи с мене. Но да, Бог знаеше какво ще да прави с мене. Това се случи в една вечер. Скъпи братя, докато аз спах, си спомням, че отидах да спа и в един сън Бог започна да работи с мене. Спомням си, че в този сън аз ходих и излезнах от къщата ни и ходих по улицата и чувствах как някой ме хваща за ръцете и ме качва до небето. Ходих върху облаците, тичайки и хваляйки Господа. Когато дойде един блясък върху мене и ми говорише, и самия блясък ми говорише и ми каза, и гласът ми каза така: Рикардо, Рикардо, трябва да оставиш твоята работа, защото аз искам да направя нещо в твоя живот и с църквата ми на земята. Колко са църква на Исус Христос. И когато ми каза тези думи, тялото ми се разтрепери и се събудих от съня и почнах да викам и да крещя върху леглото си. Какъв беше този сън? Това беше един сън първоначално. Слава на Господа за винаги. И този глас дойде много силно и не беше само тази вечер. Следващия ден пак отидах да спа и имах същия сън. Бях пренесен върху облаците и Бог ми проговори и ми каза: Рикардо, трябва да оставиш твоята работа, защото аз искам да направя нещо с твоя живот и с църквата ми на земята.
И си спомням, че аз се събудих, викайки, защото гласа беше всеки път по-силен и по-силен. И тялото ми се събуди, треперейки. И почнах да викам. Дойдеха баща ми и майка ми. И ме питаха: Рикардо, какво ти става? Аз им казах: не знам какво ми стана. Имах един сън и почнах да им разказвам съня на тях. Почнах да го разказвам на майка ми. И майка ми се помоли за мен и ми каза: Рикардо, ако е Господ, който ти говори, Той ще работи с живота ти тогава. Това е когато майките са посветени на Господа. Слава на Господа за винаги. Бог да благослови майка ми. Почнахме да се молим през нощта, да викаме. Почна да идва сутринта и да се показва със слънцето. И аз казвам на майка ми: мамо, трябва да отида на работа. Майка ми каза: Рикардо, тогава се облича и скъпи се и отида на работа. Вече пускахме от Бог потвърждение. Вече пускахме от Господ белези, ако е Той, който ти говори. Аз си спомням, че се изкъпах, смених си дрехите и отидах на работа. Аз работих в лабораторията в Чили. Там работих. Имах една работа много прекрасна и красива. Всяка сутрин идваше да ме търси един бус и ме караше до лабораторията в Чили. Има хора тук, които работят в тази лаборатория. Скъпи братя, но аз бях помолил Господа за белези, ако Той е, който говори с мен в съня ми. Спомням си, че пристигнах в лабораторията и когато слезнах от буса, една личност се представи пред мен и ми каза: какво правиш ти тук? Ти вече не трябва да бъдеш тук на това място. Ти трябва да бъдеш вън от това място. Този човек не познаваше Господа. Но Бог още веднъж проговори чрез този камък. Но Бог ми говори чрез няколко възможности в тази лаборатория. Още веднъж чрез един човек, който не познаваше Господа. И ми каза, че аз не трябва да бъда там. И си дадах сметка, че Бог дава белезите. Отидах, където е шефа. Шефа и му казах, представих се в офиса и му казах: идвам да оставя работата, защото Бог ми го нареди. И когато Господ нарежда, трябва да му се подчиним. Колко вярва, че трябва да се подчиним на Бог? И ми каза: къде ще отидеш, къде ще да работиш, къде ще намериш същата работа като тази. Аз му казах, че не мога да остана, защото Бог ми нареди да излезна от тук. Спомням си, че ми направиха едно голямо изпращане. Изпратих с близо 2000 човека, защото познавах почти всички. И се прибрах в къщи. Отидах плачейки, взех си нещата, защото белезите бяха дадени от Господа. Взех си нещата и си отидах в къщи. Когато пристигнах в къщи, майка ми беше на вратата. И аз си казах: мама, оставих работата, защото Господ ми го нареди. Тя ме погледна и ми каза: ако Господ ти го е наредил, Той ще работи с живота ти. Слава на Господа за винаги. Влезнахме в къщи. Това беше откровението. Влезнахме, вече не беше сън. Почнахме да беседваме с майка ми. Скъпи брати, не знам колко часове беседвахме в хола. За да идва нощта, аз погледнах през прозореца и казах на мама: дойде вечерта, трябва да отида да легна, защото Бог ще говори в съня ми. Аз мислех, че Той ще говори с мен в съня ми, но нямаше да бъде така. Той ще да работи с мен по друг начин. Аз не знам колко вярвам в свръхестественото. Аз спомням, че майка ми каза: отиди да легнеш, за да ти говори Господ, защото ще работи с теб в съните. Аз признах стаята ми, почнах да изкарам дрехите си и докато изкарвах дрехите си, място почна да се клати. Пода се клатише, стените се клатиха и аз казах: Господи, земетресение, което идва от Сантяго. Аз почнах тръгнах да излизам от стаята. Вратата беше отворена, когато тръгнах да излизам. Имаше някой на вратата, който не ме оставаше да излезна. Аз бутах, гледах навънка как майка ми тичеше от едното място на другото. Почнах да викам, но никой не можеше да ме чуе. Майка ми също. Имаше някой пред мене, който не ме оставаше да излезна. Беше някой невидим.
но беше ангел от Господа, който беше на това място. Слава на Господа за винаги. Колко вярвам в ангелите от небето. Слава на Господа. Душата ми те хвали. Аз си спомням, че се облегнах върху леглото. И когато бях върху леглото, почнах да викам. Мястото се клатише. Докато аз плачех, аз казах: Господи, какво е това, какво става, какво се случва? И почнах да викам. И докато аз се молих, дойде един глас, който се чуваше, глас, който, както вие ме слушате сега. Почнах да чувам гласа на Господа. Братя, един глас прекрасен започна да говори с мен и каза: Рикардо, сега като си стал работата си, ще почнеш да се молиш 7 часа на ден за твоя живот, за църквата ми, която е на земята. Слава на Господа за винаги. Няма да се молиш тук в твоя дом, а ще отидеш да се молиш в моя дом. Алелуя! Защото Бог иска да вдигне Неговия народ, който е на земята. Тези думи спряха да говорят. Този глас спря да говори и място спря да се клати. Аз станах на краката си, когато място спря да се клати, и излезнах. Вратата беше отворена. Приближих се и можех да премина през вратата. И когато минах през вратата, излезнах навънка, викайки, и почнах да викам. Майка ми тичаше към мен и аз си казах: чух гласа на Господа, чух гласа на Господа, чух гласа на Господа, чух гласа на Бог, чух гласа на Господа, чух гласа на Господа. Излезнах навънка, викайки: Алелуя, и почнах да казвам: чух гласа на Господа, защото Господ съществува. Бог говори в тези времена. Аз го казвам на всички тези недоверчивите, че Бог говори. Колко вярват, че Бог говори на църквата си. Бог говори с Авраам. Бог може да говори с нас също. Занесаха ме до църквата и беседвахме с епископа на църквата. И епископа каза: ще отворим всяка сутрин храма, за да идваш ти да се молиш. Защото, щом Бог ти го е наредил, ти трябва да идваш да се молиш. И така беше. И аз всяка сутрин идвах да се моля в храма. Отваряха в 8 храма и ме оставаха да се моля отпреде. И почвах да се моля 1 час, 2 часа молитва, 3 часа молитва. Аз не знаех защо ми ставаше тежко. Виках: Господи, остават ми 4 часа, ти ми каза 7. Докато в този момент чувствам отзад зад вратата как идва един шум подземен, който идва под земята и почна да се движи в храма. Аз го видях с очите си. Почна да го чувствам с тялото си, как се движеше в църквата от един край до другия, като един пияница. Храма се движеше. Когато отзад дойде един глас, гласът правеше място да се клати. И гласът ми каза, но гласът не беше, който беше първата вечер, но беше един тъжен глас, един пълен с мъка. И гласът ми каза: Рикардо, Рикардо, моли се за църквата ми, porque вече не е същата. Защото не е същата. Църквата ми се е променила на земята. Църквата ми е променила вярата си. Вече не вярва в мен, тя не вярва, че аз съществувам. Алелуя, кажи на църквата ми, че аз съществувам. Моли се, викай за църквата ми, за народа ми. Господ ми каза: църквата ми вече не пости, не се моли. Викай, моли се за народа ми. Гласът спря да ми говори, място спря да се клати. Аз станах на краката си и почнах да се моля. Бях сам, молех се вътре в църквата. Почнах да ходя и да се моля. И казвах: Господи, върни се да вдигнеш народа си, върни се да вдигнеш църквата си, да се върне вярата в Твоя народ, да се върне вярата в човека и в жената. Скъпи брати, свършиха 4 часа, които оставаха да се моля. Върнах се в къщи. Другия ден, така също имах 1 седмица от молитва.
Мина една седмица молитва. Дойде следващата седмица. Един понеделник, един вторник, една сряда аз ходих да се моля, докато дойде един четвъртък. Майка ми дойде да ме събуди сутринта. Слава на Господа, така беше. Майка ми дойде да ме събуди. Боляха ме костите, болеше ме тялото. И майка ми каза: Рикардо, стани, защото трябва да отидеш да се молиш. Мама, боли ме тялото, болят ме костите. Майка ми каза: моли се тук в къщата. Не, Господ ми каза: в неговата къща. Майка ми почна да ми помага да се облича и ме занесаха до храма, където аз отивах да се моля. Скъпи братя, храмът също е голям, където аз отивах да се моля. Спомням си, скъпи брати, че ме оставиха на вратата на храма. И аз им казах: оставете ме тук, и аз ще влезна да се моля в църквата. Аз почнах да се облягам на пейкици. Почнах да ходя напреди. Когато почнах да чувам гласове за хора, които викаха и се молиха. Тази сутрин имаше хора, които се молиха вътре в църквата. Аз се приближих и им казах: братя, молете се за мене, защото не ми достига сила. Нямам сила да се моля. Болят ме костите, боли ме тялото. Те ме помазаха и получих сила в името Исус. Защото от Него е силата. Колко иска да получат сила от страна на Господа. Алелуя, получих сила от страна на Господа. Почнах да се моля и да ходя по цялата църква. Почнах да викам отново с много сила и да му казвам: Господи, вдигни народа си, вдигни църквата си. Почнах да се моля, за да може Бог да направи нещо с Чили, нещо с тази страна, за да може Бог да изкарва хората от дрогата, за да може Господ да събира семейства, за да направи Господ нещо велико с Неговия народ, да реставрира народа си. Слава на Господа за винаги. Молитвата може много. Колко вярва, че Господ слуша молитвите. Слава на Господа за винаги. Душата ми те хвали и те прославя. Благословено да е името на Господа. Спомням си, брате, че бях така. Получих сила в името на Господа. И се отидах в къщи, беше един четвъртък. И се спомням, че се изкъпах, хапнах и отидах в църквата, защото имаше събрания. Спомням, че влезнах в храма и храма беше почти пълен. Аз казах: Господи, защо толкова хора може да се видят през седмицата? Как може толкова малко верни хора да има, които идват да хвалят името Ти? Но си дадох сметка, че е Бог, който движи хората. Бог води хората в църквата. Колко от вас Бог ги е докарал тук? Не идва който иде в църквата, Бог го докарва. Седнах много напред. Бях отпреди, сяднах. Помня си, че започна събранието. Скъпи братя, започна събранието. Покланяхме се на Господа, пеехме Му. Дойде Словото, свърши Словото. Пеехме отново. Помолихме епископа да даде накрая благословението. Той застана пред църквата и започна да моли благословение. Аз дигнах ръцете си и почувствах как някой минава зад мене, ме докосва по гърба. И когато ме докосна, аз падам на пода, без сила. Братите, които бяха около мене, това, което сега ще ви разкажа, това се случи пред цялата църква. И много от които сте тук, сте свидетели, че това се случи на това място. Слава на Господа за винаги. Това, което Бог искаше да направи, беше велико. Аз паднах на земята без сила. Ме питаха: какво ти става? Аз им казах: не знам. Почти не можех да говорих. Някой ме докосна и загубих силата си. Рикардо, но какво ти стана? И дойде епископа и ми каза: Рикардо, какво се случи? Аз казах на епископа: не знам. Някой ме докосна и загубих силата си. Почти не можех да говоря, не можех да отворя очите си. Епископа каза: докарайте го отпреди. Поставете го тук отпреди. Нашият амвон също е като вашия. Поставяха ме отпреди. Ме облегнаха. Хората почнаха да се придвижат към мене, около мене. Разпоредителите почнаха да ги разкарват, да се отдръпнат, за да може да дишам. Братя, Господ движеше всичко. Помня, че бях тук по средата
Имаше един коридор по средата. И братята бяха отдясно и отляво, когато чух един глас, който ми каза на ухото: наклони главата си и отвори очите си, защото ще ти покажа нещо велико. Аз почнах да навеждам главата си и да отварям очите си, докато епископът каза: о, Рикардо, ще се молим за тебе, за да получиш сила. Аз почнах да отварям очите си и докато отварях очите си, видях някой да проблясва от към вратата. Слава на Господа за винаги. Аз казах на епископа: виждам една личност да идва към насам. Виждам един ангел от небето, който идва, алелуя, към мене. Аз видях как блестеше тази личност. Не беше една земна личност. Беше една личност, изпратена от небето. Идваше към мене по средата, напреди, и ангел почна да ми вика: ела, излез от твоето тяло. Ела, излез от твоето тяло. Почна да ми вика. Аз казах на епископа: ангел ме вика. Вика ме. И аз гледах ангела. Аз чувствах, че почвам да умирам. Аз почнах да чувствам как някой излиза от мене. И епископа ме погледна и каза: не може да се отидеш. И когато казва така, ангела се отдръпна и спря да ме вика, защото ангела уважава властите, които са в църквата, авторитета. Аз говоря за Божии човеци. Аз не говоря за прелюбодейци или будници. Аз говоря за светии, които търсят Господа. Слава на Господа за винаги. Които обичат Господа повече от собствената си сила. Колко обичат Господа. Аз бях облегнат. Спомням си, като че ли беше днес това преживяване. Аз бях облегнат. Ангел беше на 4 метра разстояние. Докато ангел се приближава, хората почнаха да се молят на езици и почнаха да викат: аз също виждам ангел. Аз също виждам един ангел. Ангел се показва върху цялата църква. Хората почнаха да виждат ангела, който говореше с мене. Тази вечер беше една вечер като тази. Слава на Господа, ангела говореше. Спомням си, че ангела ми питай ангела: колко часа ще те вземе от тялото ти? Аз казах на ангела: колко? 1 час? И той ми каза: не. 2 часа? Казах на ангела и той ми каза: не. 3 часа ли се? И той ми каза: не. Аз му казах: колко часа ще ме вземеш от тялото тогава? И той ми каза: 8 часа са, където ще отидеш до третото небе, защото Господ Исус Христос те чака. Слава на Господа за винаги. Слава на Господа. Ангел продължи да говори с мене. Аз не съм ангела, който ще те занесе. Полунощ ще дойдат 2 ангели от небето. Ще дойдат да те търсят. Ще дойдат да те търсят и ще те занесат в присъствието на Господа. Защото аз не съм ангел, който ще те занесе на небето. Защото аз съм ангел, който те пази и се грижи за тебе тук на земята всичките дни. Колко имат ангели, които ги пазят и се грижат за тях тук на земята. Спомням си, че ангелът ми каза: в полунощ ще дойдат 2 ангели, ще дойдат да търсят полунощ. Това ще да се случи. Епископът ми каза: вземете тялото му. Братя, това се случи в едно събрание. Хората не вярват в тези неща. Не вярват, че това се случи. Не вярват това, което се случи в Израел. Не вярват това, което се случи на Червеното море. Но ние вярваме, че Червеното море се отвори, защото Господ го отвори. Колко вярват, че Господ отвори Червено море? Епископът каза: вземете тялото му и го изкарайте от църквата, защото се приближава полунощ. Качихме на един автомобил и ме закараха в къща на един пастор и ме качиха във 2-и етаж, ме облегнаха на леглото. Бях на това място, всички брати бяха около мене, чакайки полунощ.
чакайки да дойдат двамата ангели. Ангел също беше до мене. Ангел, който ме пази и се грижи за мен днеска. Този ангел знае, че аз говоря за него и той е до мене в този час. Слава на Господа за винаги. Беше един прекрасен ангел, който Бог изпраща на всеки един, който приема Исус. Бог изпраща ангели. Слава на Господа за винаги. Спомням се, че в този час имаше един часовник зад мене и ангелът ми каза: вече се приближава полунощ, вече идват ангелите да те търсят. Но аз си мисля, че ангелите щяха да се спускат на това място, на което съм аз, но не беше така. Но ангелите се спуснаха по средата на улицата. Вънка се чуваше един вик. Кучетата лаяха. Има свидетели от хора, и от съседите, които бяха там, които разказваха, когато се върнах в тялото си. Те казваха така: когато започна този вик, аз видях през прозореца и видях две личности в бяло, които имаха бели дрехи, които блестяха, които отвориха вратата и дойдоха на втория етаж и един блясък излезе от прозореца. И аз казах: това са ангелите, които Бог изпрати от небето да дойдат да ме търсят, да донесат послание на земята. Слава на Господа за винаги. Колко казват го, слава на Господа. Аз им казах, това бяха ангелите на Господа. Спомням се тази вечер, като че ли беше днеска. Това преживяване, което имах, никога няма да го забравя. Едно преживяване, което промени живота ми по един велик начин. Ангелите дойдоха до вратата. Аз казах на братите: вече дойдоха ангелите. Вече са тук. Когато дойдоха тези двама ангели, косата им беше бяла, като снега. Очите им бяха като перли, които блестяха. Кожата им беше като кожа на дете, като кожа на бебе. Бяха красиви. Телата им бяха мускулисти. Тяхните тела бяха мощни тела. Ангелите са мощни, алелуя. Братите и пастора бяха около мене и ангелите ми гледаха и почнаха да говорят и ми казаха: вече дойде момента, вече дойде полунощ, трябва да отидеш с нас на третото небе, защото Господ Исус те чака. Помни си как ме гледаха и почнаха да ме викат: ела, излез от тялото си, ела, излез от тялото си. Викаха ме, аз бях върху леглото. Аз бях върху леглото и гледах ангелите. И ангелите ми казваха: ела, излез от тялото си. Аз почнах да се движа от едната страна на другата. Другия ангел също ми казваше: излез от тялото си точно сега. Докато те ми викаха, аз почнах да чувствам болка в тялото и в костите ми. И казвам: брате, боли ме тялото, болят ме костите. Докато ангелите ми викат. И братите почнаха да търкат тялото ми. И ми казаха: ти замръзваш, брат Рикардо. И братите почнаха да тичат и да докарат печки, нещо да затопли мястото. В този момент, докато ангелите ми викаха и ми казаха: ела, излез от тялото си, почна едно разделение. Чувствах, че смъртта идва върху мене. Почна да се движи от едната страна на другата и братите ми казаха: брат Рикардо, почнаха да се молят за мене, да търкат тялото ми, за да почна да съм затоплям. Но аз всеки път все повече се замръзвах, докато ангелите ми казваха: ела, излез от тялото си. Когато в този момент иде едно разделение и извиках към братите и към пастори и казах: не ме погребвайте, защото аз ще се върна. Слава на Господа! О, благословено да е името Ти. Леглото падна върху леглото ми. Братите останаха и почнаха да плачат. Аз излезнах от тялото си и застанах на една страна на леглото. Аз бях в духа и видях, имах също тяло, едно тяло, което не се виждаше, нетленно. Братите ми докосваха ръцете и ми казаха: Рикардо си отиде, вече не е тук.
Той си отиде и ангелите го отнесаха. Аз им казах, аз съм тук. Още съм тук в стаята, но те не можеха да ме чуят, защото аз бях в духа. Аз видях, когато обърнаха тялото ми. Когато в този момент ангелът ми каза, време е да отидеш с нас, защото Господ те чака. Единият ме хвана за ръката и другия също. Дадаха ми един тласък и прекусихме тавана. Беше като тази вечер. Аз прекусих тавана с една много бърза скорост. Една скорост като на светкавицата. Искам да ви кажа нещо на вас. Дори вие да не вярвате на това. Моя Исус съществува и живее за винаги. Когато Господ ми каза, върни се в тялото си, аз му казах, кой ще ми повярва на това? Аз не искам да се върна в тялото си, искам да остана с тебе. Никой няма да повярва на това. Никой няма да повярва, че съм бил с тебе. Никой няма да повярва на това откровение, защото хората са невярващи, недоверчиви. Злото на земята е голямо. Недоверието безбожието е голямо. Кой ще повярва на това, казах аз на Господ. И Господ ми каза, някой ще ти повярва. И тези, които ще ти повярват, ще бъде моята църква. Колко са църква на Исус Христос. Слава на Господа. Една вечер като тази, аз прекусих. Ангелите ми взеха за тялото и аз в присъствието на Господа. Помниш, че се движихме с една скорост, не мога да опиша каква скорост. На много бърза скорост, впечатляваща. Ангелите ми притискаха, когато аз погледнах надолу и гледах надолу, земята се отдалечаваше от мене. Погледнах нагоре, небето се приближаваше към мене. Алелуя, в този момент ангелите направиха да мина покрай луната. Аз погледнах тази луна, която много пъти осветява. Аз видях тази луна. Аз видях със собствените си очи от много близо. Минах покрай нея. Спомням си, че в този момент видях този голямо впечатляващо слънце. И аз видях как слънцето блести, как се излиза огън от него. Това също слънце, което осветява всяка сутрин земята. Аз видях как излиза огън, този страшен огън, който осветява и затопля земята. Аз видях това слънце със собствените си очи и минах покрай това слънце. Приближиха се звезди, придвижвахме се напред и видях една и друга звезда. Продължавахме напред. Ангелите ме пренасяха много бързо. Аз минах покрай слънцето, звездите и слънцето. Знаете ли защо Бог ми показа луната, слънцето и звездите? За да видя аз с очите си и аз да кажа на църквата на Господ, че нашия Бог не е толкова малък. Той е създателен на небето и на земята. Нашия Бог е велик и мощен, не е един малък Бог. Нашия Бог е велик Бог. Колко имат един велик Бог. Продължихме напред, си спомням в тази вечер. Беше една вечер като тази. Продължавахме напред. Спомням си, че минахме покрай луната, слънцето и звездите. Аз погледнах надолу. Когато погледнах напред, вече нямаше нищо създадено. Аз казах на ангелите, къде ме водите. Почнах да се страхувам, защото нямаше слънце, звезди и луна. Слава на Господа, за винаги душата ми те хвали. Останаха звездите под мене и вече след това не видях повече звезди. Искам да ви кажа, беше като че ли излязах от Вселената. Влезнах в някое друго място, нямаше нищо създадено, нищо. Продължавахме напред.
са на много бърза скорост. Когато в този момент почнем да чувствам ужас вътре в мене и ангелите ме притискаха, прекараха краката си между моите и почнаха да ме прегръщат и да ме притискат. И аз им казах: къде ме водите? Върнете ме на земята. Върнете ме в тялото ми. Върнете ме. Къде ме водите? Те ми казваха: Рикардо, мъкни, Рикардо, защото отиваме на третото небе, където Господ те чака. Когато в този момент аз погледнах на всички страни, нямаше нищо създадено. Аз не знаех какво беше това място, но вярвам аз, че второто небе, слава на Господа, започването на началото на второто небе. Те ме притискаха, аз се свих. Когато почнах да чувствам върху мене, почнах да чувствам като гърмени, като животни, които тичаха върху мене. Чувствам нещо страшно, стряскащо върху мене. И аз им казах: за какво ме докарахте до тук? Върнете ме на земята. Върнете ме в тялото ми, им казах аз. И те ми казаха: Рикардо, не се страхувай, Господ е с нас. Моля ви, братя, когато аз ви кажа, че Господ смъмря дявола, вие всички силно да кажете амин, за да не влиза нито един демон на това място. Вие не се страхувайте, защото Господ е тук заедно с нас. Аз бях така свит. Ангелите ми притискаха и ми казаха: Рикардо, не се страхувай от нищо. Вдигни главата си. И отвори очите си. Аз не исках да вдигна главата си. И те ми казаха: вдигни главата си. Вдигни я и погледни нагоре. Аз почнах да гледам. Когато се погледнах, се изненадах. Видях като същества, които се движиха. Нещо се движеше върху мене. И ангелите ми казаха: ще ти покажем това, което има върху нас. Ангелите почнаха да светят и да осветяват небето. Алелуя! Те почнаха да осветяват небето цялостно. Скъпи брати, беше като че ли да излезнете ви отвънка, да видите цялото небе да свети. Господ ми показа цялото небе. Когато очите ми бяха отворени и ангелите осветяваха, в този момент цялото небе, цялото беше обгърнато от демони. Господ да ги смъмри точно сега. Да ги скара вънка. Господ смъмря дявола. Господ смъмря всяко едно дело на дявола в името на Исус. Слава на Господа. Исус живее. Слава на Господа за винаги. Библията има едно слънце, тя е истината. Всичко това, което се случва, всичко това време, което сме време на откровение, защото Исус се приближава да търси църквата си. Хората не вярват, те спят. Но Исус идва. Това е реалността. Как да ви го кажа в сърцето ми, че нашия Господ идва. Аз наведох главата си и не исках да продължавам да гледам. И казах на ангелите: какво е това място? И ангел ми каза: това са небесните области, където обитава Сатана и неговите демони. Господ да ги смъмри в този момент. Аз почнах да казвам: затова ли Господ има толкова зло на земята? Затова ли има толкова неща? Защото тези демони слизат на земята. Затова ли има толкова смърт и толкова зло? Защото земята е пълна с демони. Те са милиони по милиони, неброими са. Аз видях тези небесни райони. Когато ангел ми каза: гледай, трябва да видиш. И аз продължих да гледам. Когато ангелите ми показаха лицата и образите им, бяха ужасни.
бяха чудовищни. Започна да ми показва днеска колко от тях излизат по телевизора. Много от създанията, които видях там, днеска ги виждам по телевизора. Братя, на това място видях Сон Декат, Пауър Англер, видях, братя, всички тези същества, всички тези рисувани филмчета, всички тези филми на ужасите, всички тези класови, всичко това, което излиза по телевизора. Аз го видях на това място. Всички създатели на тези филми са направили завет с дявола. Скъпи братя, всички тези, които са правили филми, всички тези рисувани герои излизат от тези места. Защо мислите, че децата са толкова непослушни? Защото тези същества излизат от телевизора и влизат в децата. Затова вие трябва да научите децата това, което трябва да гледат и това, което ни трябва да гледат. Слава на Господа за винаги. Слава на Господа за винаги. И ангел ми каза, това е реалност, това съществува. Много са направили завет с дявола на земята. Тези създания излизат по телевизора. Затова вие трябва да научите децата това, което трябва да гледат. Всички тези класове на същества и демони са оттам, от тези небесни райони. Аз ги видях как ни мразят и почнаха да си показват лицето и да ми казват, проклет да си ти, проклета да е църквата на Исус Христос, проклет да е всеки, който хвали името на Господа, проклет да е всеки, който прославя името на Исус, проклет да е името на Исус. И проклинаха Господа, и проклинаха Господа, защото ни уважават. Слава на Господа за винаги. Господ да смъмря демоните. Слава на Господа за винаги. Показваха си лицата. Аз не исках да ги гледам, но ангел ми каза, гледай ги. Аз видях това домашно духче, този тълсъм, който излиза по телевизора, който се казва Уго, който излиза по телевизора. Аз го видях във форма на плът. Той се приближи към мене. Беше ужасно. И ми каза така, ще отидем на земята да унищожим всяко едно дете на земята. Господ да пази всички деца на църквата. За какво мислите вие, че едно дете убива друго дете? Има деца, които казват, че нещо е излезнало от телевизора и му е казало едно рисувано геройче. Наистина има демони на земята. Господ изчисти Чили в този момент. Аз наведох главата си и не исках да гледам. И ангел ми каза, продължи да гледаш. И ми казаха, опитвахме се да унищожим църквата, но не можехме. Защото всеки път, като сме се опитвали, не сме могли. Защото всеки път, като убиваме един, се издигат 100 да хвалят името на Господа. От началото дявол иска да унищожи църквата. Алелуя, църквата, която проповядва Боговестието. Но никога няма да успее да унищожи църквата, защото Господ е с църквата си. Слава на Господа за винаги. И те казаха, ще направим нещо друго, за да унищожим църквата. Сега ще влезем вътре в къщата на Господа, в дома Господен. Защото има вътре в дома Господен хора, които са наши. И е наистина. Има хора в църквата, които са от тях. Аз им казах, вие казвате, че има хора, които са ваши вътре в църквата. И те ми казаха, има хора в църквата, които ще използваме. Ще използваме хората да говорят срещу братя, срещу сестри. Ще предизвикваме деление и разделение. И това е единственият начин да унищожим църквата. Да направим църквата да падне. Да направим Святия Дух да излезе от църквата. С злословия, с клюкви. Братя, не си ли давате сметка, че вътре в църквата са влезнали клюките? Господ да смъмре клюките в този момент, в името на Исус. Дяволът се влиза на всяко едно място,
за да унищожи тези, които обичат правдата от Господа. Аз не исках да продължавам да гледам. Когато в този момент ангел ми каза, погледни нагоре, и видях, и демоните бягаха и ръмжаха. Видях една звезда, приближавайки се, беше само една звезда, която се приближаваше с една скорост. Приближавайки се, тя носеше със себе си една хвалебна песен. И тя вече не беше една звезда, а бяха милиони по милиони ангели, които бяха на бели коне и казваха: святе, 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 който живее, който царува от вековете до вековете. Алфа и Омега, Той е началото и краят. И всичко, което диша, да хвали Господа, да хвали Господа, да хвали Господа. Слава на Господа за винаги. Видях, че имаше една голяма битка на небето. Ангелите победиха демоните. И вече не видях нито един демон, защото ангелите са с нас. Искам да ви кажа, повече са тези, които са от към нас, тези, които са срещу нас. Колко вярва, че тези, които са от към нас, са повече. Видях ангелите, бях на това място. Ангелите бяха пред мене. Се направи една пробойна. Застанаха отдясно и наляво. И направиха една голяма дупка към небето. Тази пробойна стигаше до далечината. Виждаше си един голям град. Братя, искам да ви кажа, че имаш един сателит, който излезе от света, от нашата държава и направи снимки на Божия град и показа, казвайки, че този град съществува. Божият град съществува. Това излезна по радиото и по телевизора. Аз видях пробойната. Бяха красиви ангели. Бяха с мечове в ръцете си и казваха: святе. Не спираха да хвалят и да прославят името на Господа. Небето беше чисто и те прославяха Господа. Ангелите ме държаха отпред и ми казаха, че трябва да изчакам тук. Братя, когато видях далечината, видях града и от града идваше една личност в бяло, на бял кон. Защото на небето има бели коне също. Идваше към мене. Ангелите казваха: слава на името му, слава на Господа за винаги. И тази личност се приближаваше към мене. Приближи се от към някъде към 4 метра до мене. Аз го гледах, той ме гледаше. Лицето му беше красиво, косата му беше красива, беше по-красив от другите ангели. Гледаше ме и ми каза тези думи. Така. Аз чаках той да ми говори. И той отвори устата си и ми каза. Ме гледаше и ми каза: аз съм Архангел Михаил, който съм, за да пазя тебе и църквата на Господ Исус на земята. Колко вярват, че има ангели, които защитават народа си или пазят народа си. Аз се запознах с Архангел Михаил. Беше прекрасен. Аз го познах лице в лице. Той застана на една страна и ми каза: минавай, защото Господ Исус те чака. Аз почнах да се приближавам и ангелите викаха. Аз почнах да плача и да плача. И гледах Божия град, беше прекрасен. Оставяха ме да влизам в града. Градът беше чист кристал. Улиците бяха от чисто злато. Вратите бяха от едни прекрасни перли. Пода беше от кристал. Беше прекрасно. Никога не съм виждал нищо подобно на земята. Не създадено, нито направено от човешки ум. Архитекта беше нашия Господ, нашия Бог.
Аз бях извън града. Беше една отворена врата. Вратата беше отворена. И тази врата продължава да бъде отворена. Слава на Господа. За всеки, който иска да мине през тази врата. Спомням се в този момент. Слава на Господа. Бях извън града. Аз гледах града. Беше чисто злато. Скъпи братя, вратата, стените, имаше брилянти, имаше сапфири, имаше, братя, най-красивите перли. И от града се чуваха милиарди и милиарди гласове, милиони гласове. Слава на Господа за винаги. Слушаха се милиони гласове, скъпи братя. На това място аз треперих от извън града. Аз треперих на това място, когато се чу един глас, който разтрепери небето. И гласът каза по този начин: искам вие да слушате. Така каза единствения глас. И за този глас се чуха милиони гласове, които хвалиха името на Господа. Гласът каза така: бъди свят, защото аз съм свят. И само святите ще влезе в това място. Защото без святост никой не ще види Господа. Без святост никой няма да го види. Слушайте, без святост никой няма да види Господа. Когато каза така, се чуха милиони гласове, които казваха: свят е, свят е Божият агнец, който е отдясно на Отец. На Него ще е чест, честта, на Него да е почет, чест и слава. Амин. Слава на Господа за винаги. Слава на Господа за винаги. Излезна един огън отвътре и ме изгори. И гласът ми каза: мини. И аз влезнах в града. Когато влезнах в града, спомням си, че ли беше днеска, влезнах в града, пода беше кристал, пред мен имаше един трон, на трона имаше огън, един огън, който излизаше от трона. Аз гледах този огън. Гледах, трона беше прекрасен. Града беше прекрасен. Градът, има един град на третото небе, който чака църквата на Господа. Когато в този момент виждам как огън излиза от трона, почва да се придвижва към мене, почва да се движи. И докато се смесваше, и в този момент, който гледаме Исус Христос, слава на Господа за винаги. Виждам Царя на царете, Господа на господарите. Слава на Господа. Благословено да е името на Господа за винаги. Аз паднах пред Него. Паднах на пода, безсилен. Братя го започна да ми говори. Излезна Господа от огъня и ми гледаше и ми каза: стани на краката си. Аз почнах да докосвам краката му. Почнах да го докосвам. Братя, когато видях лицето му, не е същото лице, което много рисуват. Много прави нашия Господ от дърво, от образи. Но искам да ви кажа, че нашия Бог не е така, когато аз го видях. Беше един мускулест Бог, не е един посредствен Бог. Беше един мощен Бог. Нашия Бог е мощен Бог. Той ми каза така: аз не съм от дърво, не съм от кости. Аз съм един Бог, който съществува и живее. Колко вярва, че Той съществува и живее. Аз почнах да плача.
Почна да плаче и го докосвах. Той имаше мускули по неговите ръце. Не един Бог така както го рисуват. Един слабичък и посредствен. Нашия Бог е мощен Бог. Изпълни се с вяра. Нашия Бог е мощен Бог. И сега може да не го виждаш, но почувствай го, Той е тук на това място. В този момент Господ почна да говори с мене и ми каза: кажи на църквата ми, че аз съществувам. Кажи на църквата ми, че аз живея. Кажи на църквата ми, че небето съществува и я чака. Колко вярват, че Исус живее. И ми каза: ела, върви с мене. Почнах да вървя с Господа. Почнах да вървя и ми каза: ще ти покажа нещо велико. Стигнахме на едно място, където се виждаше надолу и се виждаше земята. От небето се вижда всичко на земята. Гледахме и виждахме земята и си спомням. И ми каза Исус: до тук всичко се вижда. И аз всичко виждам, това, което прави църквата ми. Скъпи братя, Той знае всичко това, което ние правим на земята. Аз можех да видя всеки един от вас от същото небе. И ми каза: виж църквата ми. И аз видях църквата, как един се биеше срещу друг, една църква срещу друга, едните срещу другите, брат срещу другия. И ми каза Исус: църквата ми загубила вярата си. Църквата ми не иска да вярва в мене. Множеството се умножило на земята. Злото се умножило на земята. Но кажи на църквата ми, че аз съществувам. Кажи на църквата ми, че аз ще направя нещо велико на земята. И ми каза: виж, църквата ми вместо да върви напреди, върви назад. Църквата ми е посредствена на земята. Тя вече не иска да вярва на мене, ми каза Господа. Църквата вече не иска да вярва в мене, ми каза. И е истина. Хората не искат да вярват в Исус. Хората вече не искат да вярват в Исус. Защото хората са лоши на земята. Господ говореше с мен и почна да плаче за църквата си. И в този момент ми каза, докато почна да плаче за църквата си: тази църква не е моята църква. Аз му казах: Господи, не казвай така. Разбира се, че сме Твоята църква. Той ми каза: не. Църквата ми върши чудеса, случват се знамения, множествата тичат, достигаше множествата. Но църквата ми ме изоставила. Ми каза Господ. Слава на Господа за винаги. Аз паднах на земята, плачейки, и казвах: Твоята църква сме. И той ми каза: Рикардо, кажи на църквата ми, че аз ще се върна да вдигна в това време. Колко вярват, че ще се върне да вдигне народа си. Бог ще се върне да вдигне църквата си. Бог ще се върне да вдигне народа си на земята. Братя, ще пораснем. Хайде, брати, ще растем. Ще растем, защото Бог е с народа си. И ми каза: ела, върви с мене. Продължахме да вървим и минахме през една врата. Когато минахме през вратата, пода беше от чисто злато. Аз тичах по златото и си го хвърлях върху мене, върху тялото ми. Тичах по улиците от злато. Братя, на небето има улица от злато. Господ вървеше с мене и аз хвърлях златото върху мене. Видях улиците от злато. И Господ ми каза: Рикардо, кажи на народа ми, че тук има улици от злато. И всичко това принадлежи на народа ми. А колко ми принадлежат улици от злато? Но ми каза: Рикардо, в народа ми има толкова крадци, които ми крадат десятъка и приносите. Кажи на народа ми, че никой крадец не ще влезне в Божието царство. Слушайте, никой крадец не ще влезне в Божието царство.
Lo que es de Dios es de Dios. Y Това, lo което que е на es Бог, de е на Бог. César es de César. Това, което е на Цезар, е на Цезар. Hay que dar lo que es de Dios. Трябва да дадем това, което е на Бог. Aquí se terminan los amenes. Тук Aquí свършват se амина. terminan los gloria a Тук Dios. свършват слава на Господа. Oh, Ramataba, Sheba, Shala, Bakaya, Sama. Hay que ponerse a cuenta con el Señor. Empezamos a caminar y había una mesa muy larga para millones de Започнахме да personas. вървим. Имаше една маса много дълга за хиляди личности. Беше пълна с храни и с кости. Имаше корони за народа си на земята. Братя, имаше кристални чаши. Каза ми Господ, Рикардо, всичко това е приготвено за народа ми, за църквата ми. Вървяхме с Господа. Господ ми показа къде ще бъде сватбата на агнето. Брат, имаше една сестра, която беше изкарнала тялото си. Беше мъртва за 5 дни. Тя беше на небето и в ада. Тази сестра също разказва, че е била на това място и е видяла ангели да тичат от едно място на другото, да украсяват това място, украсявайки масите, украсявайки всичко, слагайки короните, костюмите. Но когато аз бях на това място, казах, Господи, има една Твоя дъщеря, която беше тук и е видяла ангелите тичат от един край до другия, но аз сега не виждам никой да украсява нищо на това място. И Господ ме погледна и ми каза, ти не виждаш никой. Алелуя, тук на небето, защото тук на небето всичко е подредено, всичко е приготвено. Колко вярват, че всичко е приготвено на небето. Аз видях корони, защото има корони за народа си. За всеки, който работи и прави нещо за църквата, има корони. Скъпи братя, спомням си, скъпи братя, казах тогава на Господа, колко остава, ако всичко е готово на небето, вече всичко е готово, колко остава да дойдеш да търсиш народа си, щом вече всичко е готово, то да е подредено на това място, вече са короните, вече са костюмите. Тогава, Господи, колко остава, покажи ми. Казах му, Господи, покажи ми часовника, покажи ми часовника на небето, колко остава. Защото Библията говори, скъпи братя, говори, скъпи братя, че идва време, където се приближава идването на нашия Господ Исус Христос. Има много, които са имали сън и видения с един часовник. Че часовника показва полунощ, както говори Словото, че полунощ ще дойде Господа и ще търси невястата си. Аз казах, Господи, колко става до полунощ, колко остава да дойдеш да търсиш църквата си. Къде е часовника? Остава 1 минута, 2 минути, 5. Както е показал някакъв слуга, как са оставали 2 минути или 5 минути или 1 минута. Казах му, Господи, покажи ми ти колко остава, за да дойдеш да търсиш църквата си. И Господ ме погледна и ми каза, погледна ме, скъпи брати, и ми каза, Рикардо, тук на небето вече няма часовник. Вече няма часовник, ми каза Господа. Тогава му казах, тогава след като няма часовник, полунощ е дошла, защо не си дошъл да търсиш църквата? И Господ ми показва с ръката си и ми показва с пръстите си и ми казва, защото мой Отец, Бога, Господ на воинствата, е дал един къс време за всеки един, който върви назад, да върви напред. Всеки, който е загубил вярата си, да рекуперира вярата си, да възвърне вярата си, колко искат вяра на това място. Приемете вяра, приемете вяра, приемете вяра. Приемете вяра сега.
Estamos Вече en не el остава Señor me нищо, quedó няма mirando часовник. y me dijo, Бог ме porque погледна mi и ми Padre, каза, Jehová de los ejércitos, ha dado un breve моя tiempo Бог, así de Бога на pequeño a la войствата, tierra. е дал Me един dijo, къс y ese време на breve земята. tiempo se llama, ¿sabe usted que Този por la къс време maldad се que hay en la казва, tierra, Cristo знаете ли, tenía че que заради venir a buscar злото su на земята iglesia? Бог вече трябваше да е дошъл да ¿Pero търси por qué no църквата си. venía a buscar su iglesia? Но защо не е Porque дошъл да Jehová ha търси dado un църквата breve си? tiempo así de pequeño. Защото Бог е дал Y el Señor me един dijo, малък y къс ese време. breve tiempo se И llama, Господ ми каза, този къс време се казва, tiempo de се казва gracia. време на благодат. Estamos viviendo tiempo de gracia. En Живеем cualquier време на momento, благодат, iglesia, aparece в el който и да е Señor. момент, En cualquier църква, momento Господ aparece ще се... Cristo. Hay que buscarle, hay que ayudar, който и да е момент, Господ ще hay que дойде. orar, hay que volver Трябва a да го hacer търсим, las трябва да се antiguas. молим, трябва да Hay постим, que трябва да се върнем към empezar a Господната glorificar a вечеря. Dios. Трябва да започнем да хвалим и да прославим името на Господа. Ya estoy por terminar. Вече приключвам. En ese momento el Señor me dijo tiempo В de този момент gracia. Господ ми Y каза, veo un време на ángel que благодат. viene por acá y dice И виждам así, един ангел, който y идва и venía ми казва, gritando el ángel y dijo, идва и викайки, llegó, дойде, llegó el tiempo, llegó дойде el времето, tiempo, ya está дойде todo времето. ordenado en los cielos, Вече ya всичко no е hay приготвено на reloj, небето. ya está Вече няма todo часовник. listo, la Вече iglesia всичко е ya готово. viene, la Църквата iglesia вече ya идва. viene, la Църквата iglesia вече ya идва. viene, Църквата la вече iglesia идва. ya viene, Църквата la вече iglesia идва. ya viene, Църквата вече la идва. iglesia ya viene. Църквата вече ¿Cuántos идва. son iglesia del Señor? Колко са църква на Исус, на Господ. Estamos en los últimos días. Lo que pasó en Последните дни Asia сме. no Това, es което се случи в nada, Азия, не е porque нищо. Cristo viene. Защото Las Исус идва. señales están cumplidas. Белезите вече се навършват. Las películas que han aparecido diciendo, hermano querido, que algo Филмите viene. казват, филмите, които се дават по телевизията, казват, че нещо идва. Научените казват, че нещо идва. Но те не знаят това, което идва. Те не знаят това, което ние знаем. Lo que viene es que Cristo Това, което viene идва, a buscar su че pueblo. Исус идва да търси своя народ. Cuando gritó ese ángel y decía gloria a Dios. Когато този ангел Ya извика llegó и el каза tiempo, слава на Господа, y millones de вече дойде ángeles, времето. millones que Видяхме saltaban y милиарди decían, llegó el tiempo, от ангели, y които todos идваха и gritaban казваха, y дойде decían, времето и всички ya викаха, viene la iglesia, вече ya идва viene la църквата, iglesia. вече идва Yo църквата. corrí a un ángel y le pregunté, Аз ¿por изтичах dónde до един ангел и vienen? му казах, ¿Por откъде dónde идва? vienen? Y el Откъде ángel идва? no me respondía. И ангела не ми Me decía, отговори. ya viene la iglesia. И ми каза, вече идва Nadie me църквата. respondía. Y Никой не ми todos alababan отговаряше. el nombre del И Señor. всички хваляха името на Господа. Yo levanté mis manos Аз y дигнах empecé a ръцете си alabar junto con и ellos el почнах nombre да de хваля nuestro Господа Señor заедно с Jesucristo. тях. En ese momento levanté mis manos В този y момент siento дигнах que alguien ръцете me ha си tomado los brazos y me saca del cielo. и чувствам как Yo някой ми venía вдига в bajando a ръцете una velocidad tremenda и ме a la изкарва от tierra. небето. Me И sacaron с една del бърза скорост cielo. слизам на земята. Hermano, yo vi el Изкараха cielo ме от gran небето. alegría y gran gozo. Аз видях на небето En el cielo en este голяма momento радост hay и un griterío голямо щастие. que В момента на небето anuncia има de que един вик. pronto la iglesia será sacada de la tierra. Llegué a la tierra y me dejaron en el púlpito donde Отидех yo на iba a orar земята cada mañana. и ме Yo ставих me на recuerdo, амвона, който hermano отивах да се моля amado, всяка abro сутрин. mis ojos Аз си y спомням, me отварям dejaron en el очите си. púlpito, era como esta, así. Бяха ме оставили на Me амвона, dejaron който en е el като този púlpito. тук. Yo quedé mirando. El Señor estaba a mi Аз derecha гледах. y los dos Господ ángeles a беше mi отдясно ми izquierda. Y el и Señor me двамата dijo, ангели отляво. dile a mi И ми iglesia каза, que voy Рикардо, pronto кажи a на buscarlo. църквата ми, че идвам Dile скоро a да mi я се iglesia търся. que voy a hacer algo Кажи на grande con църквата mi ми, че ще pueblo. направя нещо велико с народа си. Dile a mi iglesia que yo voy a volver a levantar a mi iglesia Кажи на църквата ми, poderosamente. че аз ще се върна да я вдигна мощно. ¿Cuántos creen que Dios levantará su iglesia poderosamente? Колко вярват, че Исус ще дигне църквата си мощно. Se siente el bramido del pueblo. Se siente Чувства el се bramido мъчението de на la народа. iglesia. Чувства се рева на Se siente църквата. como ruge el pueblo. Чувства се как реве църквата. Rugido del pueblo. Чувства се рева на народа. Исус идва. Queda poco tiempo.
Остава малко време. Si usted no quiere creer en esto, no crea. Ако вие не искате да вярвате на това, не вярвайте. Pero mi Dios vive Но моят Бог живее y vive por siempre. и живее завинаги. Oh, gloria. Слава на La gente Господа. no cree que va a haber un rapto. Хората не вярват, че ще има грабване, Miles desaparecerán de la tierra. че ще има изчезване от земята. El apocalipsis tendrá que cumplirse. Апокалипсис трябва да се навърши. Por favor, Моля ви, se lo pido, por favor, despierta. умолявам ви, моля ви, събудете се. Oh, gloria a Dios. Слава на Господа. Gloria a Dios. Слава на Господа. Y el Señor me quedó mirando y me dijo, mira, Господ ме погледна и каза, te виж, quiero mostrar el rapto de la искам да ти iglesia, lo que покажа pasaría грабването на si en църквата, estos segundos yo viniera. ако дойда в този момент аз. Y me pasó su mano por mi cara y yo vi una visión. И прикара ръката си пред лицето ми даде едно видение. Аз бях Y в vi храма el rapto de la iglesia. и видях Y грабването vi на la църквата. gente que se quedaba en la tierra. Видях хората, които остават на земята. Yo vi el Espíritu Santo que abandonaba la tierra. Видях Святия ese que Дух te да daba изостава paz. земята и ни Ese оставаше que te мир. da gozo ya no estaba en la tierra. Нямаше радост, Ni вече ги tampoco нямаше su на земята. iglesia. Нито църквата, нито в църквата. Vi un humo, un vapor que entraba por la iglesia. Y veo Видях que, един пушек hermano, в que църквата. como que me envuelve. Yo dije, ¿qué es esto? Y И el аз Señor казах, me какво dijo, е se това? llama rapto, lo que muy pronto viene a la tierra. Това се казва грабване, ако дойда сега на земята. El Señor me quedó mirando. Господь Hermano ме querido, погледна me dijo, esto es lo que va a и ми acontecer. каза, Si en това е estos което ще се segundos случи. viniera. Ако в тези Vi que las секунди аз puertas дойда, de la iglesia empezaban a empujarla. видях как вратите на църквата почнаха да се бутат. Излизаха двама по двама. Когато видях, че вратите се отвориха, хората викаха и казваха, къде са синовете ми, къде е сина ми. Тяхните синове ги нямаше. Всяко едно дете от земята изчезва. Всяко едно свято дете няма да бъде на земята, няма да остане на земята. Когато дойде грабването, нито едно дете, което търсите, няма да намерите. В този момент видях този момент вратите да се отварят. Когато видях отпрече, който заплизаше вътре, беше лидерът на хвалението и викаше, останах, останах, останах. И зад него идваха пастори, съпруги на пастори. Видях братя, сестри от църквата. Видях служители, които оставаха на земята. Викаха отвътре и казваха, останах, останах. Аз видях хора, братя да влизат, да търсят синовете си, да търсят съпрузите си и казваха на хората, къде е съпруга ми, къде е съпругата ми, къде е съпругата ми. Братя идваха да търсят съпругите си и братите им казаха, вашите съпруги ги няма, Господ ги взе. И те викаха, истина Исус дойде и си взе църквата. Хората плачеха тук отпреди и страдаха. Плачеха, защото ни бяха повярвали в Исус Христос. Всеки, който ни вярва в Исус, е загубен. Аз видях как плачат. Аз видях как пасторите плачат.
и плачеха. И хората им казваха на пасторите: защо не ми проповядваш истината? Защо не ми проповядваш святост? От твоята грешка аз останах. Поради твоята грешка аз останах. Много ще останах, защото не са святи. Трябва да започнем да проповядваме святост вътре в църквата. Трябва да започнем да говорим, че трябва да се обърнем към истината. Аз видях хората как биеха пасторите. Скъпи братя, как ги биеха, как ги удряха, как ги скубеха косите, как ги плюеха. Пасторите викаха и плачеха и викаха: и не причинявайте болка. И хората се демонизираха и ги биеха и ги удряха. Аз се спомням. Спомням си, че има цели църкви, които ще останат на земята. Аз видях как един брат си изкарваше очите, защото остана на земята. И хората, скъпи братя, си удряха главите срещу стените, защото не са искали да разберат, че Христос е единственият отговор, защото искаха да следват греха в своето зло. Хората бяха останали. Аз виждах как се удряха главите. Аз видях хора, които се удряха главите срещу стените, докато виждат, че се разцепват и падат на земята. Аз виждах телата как скачаха. Искам да ви кажа, че не беше един филм, беше една реалност. Аз видях телата как скачат на пода, кръвта как тича в църквите, и хората викаха. И викаха: съпругата ми отиде, аз останах. Децата ми отидаха, аз останах. Алелуя! Викаха за хората си. Аз спомнях как един млад: Господи, вземи ме! Господи, вземи ме! Вземи ме! Беше късно. Исус беше вече дошъл и си беше занесъл църквата. Аз паднах на земята без сила. Искам да ви кажа, че видях много неща ужасни. Каза Господи. И Господ ми каза: идва голямо страдание и бедствие, което никога не се е живяло на земята. И видях телата да скачат. И каза: Господи, защо не умират? Защо не умират? Той ми каза: ще търсят смъртта и няма да я намерят. Смъртта се е заминала от земята. И каза: Господи, защо останаха пасторите? Защо останаха пасторките? Защо толкова много хора? И той ми каза: останаха, защото аз не ги познавам. Не ви познавам, затова останаха. Бог ни познава. Колко Господ го познава. Аз паднах на земята. Беше ми лошо. И Бог ми изкара от видението и ми каза: Рикардо, това е само за да кажеш на народа ми, че идва скоро. Това е едно видение за църквата ми, не за да падне, за да се вдигне. Господ ми каза: Рикардо, кажи на църквата ми, че ще се върна да вдигна моя народ на земята. Всеки един, който поиска прошка, ми каза Господ, кажи му, че ще му простя. Колко иска Бог да им прости. Идва нещо велико.
milagro estamos creciendo. Вижте това чудо, вече растем. De febrero hasta hoy día От somos февруари на miles. насам вече сме хиляди. No puede estar la corporación Impacto de Dios aquí porque no caemos aquí. Por favor, abra los ojos. Моля ви, отворете си La очите. iglesia evangélica está creciendo en Chile. Евангелската църква расте в Чили. Me dijo Ricardo, no todo está en malo. И ми каза Рикардо, не всичко е Dile за a mi лошо. pueblo que si pide Кажи perdón, народа yo ми, los на voy a народа ми, perdonar. че ако поиска прошка, аз ще им Y простя. me pasó su mano por mi cara y me mostró una visión. Y esto fue lo Прекара último que ръката me, си пред lo último лицето ми que и me ми даде едно mostró. видение. Това беше последното, което видях. Pasó su mano por mi cara y vi una visión. Мина ръката върху Y лицето vi ми. un fuego que venía de видях por acá един por огън. los cielos. Един огън, който идва върху небето, небесата. Един страшен огън, който покри Y me dijo el Señor, ¿ves ese небето. fuego? Yo le dije así. Ми каза, виждаш Yo lo ли veo този огън? porque en Аз му gran казах manera да. cubre los Аз го cielos. виждам, защото покрива цялото небе. Escuche bien, iglesia. Слушайте добре, Y me църква. dijo, este fuego que tú И ми каза, ves. този огън, който ти виждаш. Aleluya. Алелуя. Ese fuego que tú ves y que cubre todos Този los огън, който ти cielos. виждаш, който покрива небесата. Está sobre Chile. Този огън е върху Чили. Gloria sea Dios. Слава на Господа. Y después me dijo, porque Chile. И после ми каза, защото Чили. Porque Chile. Защото Чили Chile será Chile para Cristo. ще бъде за Исус. Dios va a cambiar a Chile. Бог ще промени Чили. Dios cambiará este país. Бог ще промени този народ. Тази страна. Y vi el fuego moverse И видях огъня да се движи. y quería caer sobre Chile. И искаше да Y падне me върху dijo, Чили. И el ми каза, Señor, este fuego que tú ves и ми каза Господ, този огън, está който sobre виждаш, Chile. е върху Чили. Me dijo, porque la mirada de mi Padre, И ми каза, Jehová защото Dios de погледа los на моя отец, ejércitos, la Господ mirada Бога de на mi воинствата, Padre está sobre погледа на моя Chile, me баща dijo el е Señor. върху Чили, ми каза Господ. Y vi que el fuego quería caer. И видях Y cuando огъня как viene искаше ese да падне. momento, hermano, que caía el Когато иде fuego този sobre момент, Chile, когато огъня y пада la gente върху de esta Чили, nación, hermano хората в тази amado, quiero нация, decirle, искам да ви sobre кажа, este скъпи país братя, usted no verá el fuego, pero hay un fuego en върху este тази país. нация вие не виждате огън, но има огън, който е върху тази страна. Cuando vi que el fuego caía Когато sobre видях Chile, огъня да пада върху y Чили, otros países dicen que hay от algo другите grande en страни, este país. че има нещо велико в тази страна. Dios está levantando esta nación, Dios está preparando, Бог вдига тази страна. prosperando este país. Бог просперира тази Dios está страна. levantando esta nación. Бог вдига тази страна. Es porque se acerca algo grande. Това е защото се приближава En нещо ese велико. momento, Този vi que el момент fuego cayó sobre Chile. видях Y как vi Чи- que la огънят iglesia пада върху decía, Чили. Gloria a Видях как Dios. църквата казва слава на Господа. Y vi a la iglesia marchar por Chile. И видях църквата да марширува върху Чили. Y vi a la iglesia que caminaba sobre esta nación. Видях църквата да ходи върху тази Proclamando страна, que Jesucristo era el único Dios прокламирайки, че verdadero. Исус, Y че que единственият a él Бог, solamente истинския se Бог, debía adorar y alabar su nombre. и че само Него трябва да прославяме и да хвалим Неговото име. Y pasé por el paseo Humada, me dijo el Señor. Pasé por el paseo Humada, me hizo caminar por él. Y vi a paralíticos, mancos, И cojos, видях ciegos, mudos. паралитици, Gente que no които tenía си слепи, pierna ni глухи, brazo. хора, които нямаха Cuando крака и en ese ръце. momento vi que la Когато в iglesia този момент marchaba, y me видях decía църквата el да Señor, марширува mi iglesia ya no está и ми sola. каза, Yo Господ, църквата ми caminaré вече не е сама. adelante de mi iglesia, Аз ще me dijo вървя el Señor. отпред пред църквата, ми каза Господ. Y vi que un hermano se acercaba a una persona sin И аз видях pierna как y le един брат се decía, приближава към един "En човек el без крака и nombre му del каза, Señor, в името на Исус, crezcan да расте крака, да растат крака. piernas". Y vi que de la pierna cortada видях, empezaba a crecer че la от рязаните pierna. крака почнаха да растат. Empezaba a crecer la pierna. Почнаха да растат Hermano крака. amado, los que Братя, no tenían brazo, тези, които empezaban a нямаха ръце, crearle brazo, почнаха да им porque en este да им tiempo растат Dios va a ръце, hacer milagros защото в тези creativos. моменти Бог ще, ¿Cuántos creen се en случат. Cristo Jesús? в този момент ще има творчески чудеса. Бог ще върши Marchaba творчески la чудеса. iglesia.
Църквата Y en la маршируваше. televisión decían, entra, В телевизията казваха, влизайте entra en las влизайте iglesias evangélicas. в евангелските Se está църкви. sanando la gente. Se está Хора sanando la gente. се изцеряват, хора се изцеряват, хората се изцеряват, Se está sanando la gente. хора се изцеряват. ¿Cuánto dicen aleluya? Колко казват алелуя? Oh, Ramakama, Shea, Sama. Vienen los días en que los muertos resucitarán. Идват дни, когато мъртвите ще Vienen los días възкръсват. apostólicos en que cuando estuvo nuestro Señor hizo Дните, que los когато muertos Исус беше на resucitaran, земята, que los правеше мъртвите да paralíticos възкръсват, caminaran, que los ciegos паралитиците да vieran. ходят, Hermano слепите да amado, виждат. viene ese día, Скъпи Dios te va a братя, usar para la идват gloria тези del дни, Señor. когато Бог ще те използва за Негова ¿A слава. cuánto Dios lo va a usar? А колко Бог ще Dios tiene използва? una iglesia para levantarla. Бог има една църква, която иска да вдигне. Gloria sea Dios. Слава на Господа! Me dijo, este gran avivamiento nadie lo detendrá. Ми No казва, lo тези сгради detendrá никой няма да... presidente. No няма lo да ги- detendrá ninguna persona, me dijo. Porque Няма никой да yo възпреми soy нито Dios en президента. los cielos y en la tierra. Защото аз съм Бог на небесата и на земята. Слава на Господа за винаги. Alabará a Jehová. Този Чили ще прослави Господа, ще хвали Господа. Esa es la revelación de que Dios me mostró. Това е откровението, което Бог ми показа. Cristo viene pronto. Исус идва скоро. Cristo viene ya. Исус идва вече. Esto es un milagro como crece esta iglesia. Това е чудо, как расте тази църква. A todos los diputados de este país, a los senadores, Всички депутати и al сенатори, presidente. Quiero президента, decirle que vamos a искам да ви crecer кажа, como la arena че del ще mar, расте como las estrellas del като cielo. пясъка в морето и звездите на небето. La iglesia marchará sobre Santiago Църквата ще марширува през porque Сантяго, Dios върху está Сантяго, con nosotros. защото Бог е Y с si нас. alguno se opone a la iglesia И ако някой evangélica, застане срещу Dios евангелската estará църква, en contra de ellos porque Бог ще Dios застане está con срещу su него, pueblo. защото Бог е с народа си. Glorias a Dios. Слава на Господа! Gritan. Колко викат! Por eso Dios está llamando en esta hora gente que acepta a Cristo. Защо Бог вика в този час хора, които искат да приемат Исус? Всеки един, който иска да приеме Исус, да дойде тук отпред. Исус идва, Исус идва. Белезите се навършват. Елате всеки един, който иска да приеме Господа, да дойде тук отпреди. Eso fue lo que Dios me mostró. Това е Todo което Бог aquel ми que quiera показа. aceptar a Cristo, venga. Ven. Елате, Todo aquel que quiera aceptar a Cristo, venga. всеки един, който иска да приеме Исус, Y entréguese al Señor. предай се на Estamos en los Господа. días finales. Вече сме в Estamos en los финалните días дни, últimos. последните дни. Dios levantará senadores de Dios. Бог ще Dios издига levantará сенатори на Бог. senadores llenos del poder del Espíritu Santo. Бог ще издига Que сенатори, podrán изпълнени regir с este духа, país con които ще aleluya, con управляват този народ igualdad y con justicia. с правда. Dios tomará este país con poder. Бог ще вземе този народ. Бог ще вземе тази страна с мощ и сила. Avanza todo aquel que quiera aceptar a Cristo, venga. Да дойде всеки един, който иска да приеме Исус. Да дойде. Хайде. No te quedes. Не оставяй. Mira que el rapto viene, no te quedes. Виж, грабването Es идва. una Не verdad оставяй. lo que dice la Това е Biblia. реалност. Това е истина, което казва Библията. La Biblia dice que las islas desaparecerán. Para aquellos tiempos y en verdad está ocurriendo todo lo que dice la Biblia. Всичко се случва това, което казва Библията. Todo lo que está pasando, los atentados, todo lo que está ocurriendo en Всичко el това, което се mundo. случва, атентатите, всичко това, което се случва в Es света. cumplimiento de la Biblia, de dolores que dice la Biblia. Това са Pero болките, Dios за които говори tendrá Библията. guardado este país para la gloria de И Jehová. Бог ще пази тази страна за Dios Негова слава. guardará las cordilleras de este país. Бог ще пази тази страна. Venga,
Елате. Todo aquel que tiene que reconciliarse y que estaba alejado de Cristo, venga. Всеки един, който отстъпи от Исус, Cristo te сега те llama, вика. ven. Исус те вика, ела. Ven, Cristo te llama. Ела, No Исус te те вика. quedes en la tierra. Не No te оставай на quedes acá земята. en la tierra. Pronto оставай на ocurrirá el земята. rapto. Скоро Pronto ще се случи viene el грабването. Señor y se llevará a su Скоро идва pueblo. Господа и ¿Cuántos ще se вземе irán con el народа си. Señor? Колко ще си отидат с Господа? Dios bendiga a todos los que vienen. Бог да благослови всеки един, който идва. Corra la caballería sama. Lo único que pide la iglesia es Единственото, което libertad моля para adorar a църквата, nuestro Dios. свобода да прославим и да хвалим Господа. Yo sé que Аз знам, че antes que termine el año estaremos al свърши frente годината. del Palacio de la Moneda. ще бъдем пред No solamente este pueblo, палата, не само creemos този que народ. millares de personas, millares de gente Вярваме, correrán че милиони и милиарди хора y gritaremos al тичат único и ще Dios викаме verdadero y podemos на decir единствения a Бог esta и nación ще може да кажем на тази de que страна, Cristo vive y reina por los siglos de los че Исус siglos. живее и царува завинаги от вековете до Que Dios вековете. bendiga al presidente de la nación. Бог да благославя Que Dios президента на bendiga, страната. aleluya, toda Бог да autoridad благославя máxima de esta nación. всеки авторитет в тази страна. Бог да благославя църквата на Исус Христос. Mire cómo crece la iglesia. Вижте как расте църквата. Espero que ahí los hermanos que están cuidando, por favor, al senador. Al señor senador ahí, por favor. ¿Ah? Mire cómo la gente acepta a Cristo, señor senador. Вижте как хората приемат Исус. Esta es una realidad. Това е реалността. Esta es la gente que quiere cambiar. Това са хората, които искат да се Esta es la променят. gente que quiere dejar el pecado. Вижте, че хората искат да остават Esta es la греха. gente que quiere dejar la droga. Това са el хората, alcohol които por искат да Cristo остават дрогата и Jesús. алкохола заради Исус Христос. Queremos un país, Искаме една страна, donde se pueda predicar, която може да се un проповядва. país donde se pueda alabar a Dios. Една страна, която може да се хвали Господа. La iglesia evangélica a nadie le hace daño. Евангелската църква никой не може да причини болка. И на никой La не iglesia причинява болка. evangélica no le hace daño a nadie. Евангелската църква на никой La не причинява iglesia болка. evangélica es una Евангелската bendición a църква nuestra nación. е едно благословение за тази страна. Oh, gloria a Dios. Слава на Господа. Día a día acepta a Cristo aquí. El Señor Ден след senador ден dijo се que iba a hacer приема todo lo posible Исус. Бог и Той, който ще направи всичко para възможно, que podamos tener nuestro templo. за да можем да имаме нашия храм. Hermanos, Братя, quiero decirle con honestidad, искам да ви кажа con verdad, с истина, que наистина, Dios bendiga a todos los que están gobernando, че Бог благославя всеки един, който управлява, pero que están gobernando porque el No Señor los está upravlяват. guiando. защото Бог ги води да Queremos управляват. gente santa Искаме хора святи que gobierne con justicia да y con управляват verdad, с правосъдие, que se правда respete al prójimo, и истина, да се уважава ближния, que respeten a Jehová, Dios de los ejércitos. да уважават Господа Бога на воинствата. Hay muchas leyes que han salido y que dicen esto, Има que много esto, закони, които излизат и казват това и ¿quién това и respeta другото. esto que sale en la Biblia? Но кой уважава това, което излиза в Библията? ¿Quién respeta la palabra de Dios? Кой уважава Божието Слово? Queremos que respeten la palabra de Jehová. Искаме да уважават Словото на Господа. Hoy día somos millones en Chile. Днес сме милиони в Чили. Levanten su mano, por favor. Дигнете ръцете си, моля. Todo aquel que va a aceptar a Cristo. Всеки един, който ще приеме Исус.
Levante su mano. Дигни ръката си. Levante su mano derecha. Дигни дясната си ръка. Y repita junto conmigo, Señor Jesús. И повтори заедно с мен, Господи Más Исусе. fuerte, Señor Jesús. По-силно, Te Господи doy Исусе. gracias. Благодаря Porque en Ти, esta hora защото в този tú момент me has llamado. Ти си Creo ме en повикал. ti. Вярвам в Тебе. Lávame en tu sangre. Изми ме в Твоята кръв. Límpiame. Изчисти ме. Inscribe mi nombre Запиши en името el ми libro de la vida. в книгата на Y живота. creo И que вярвам, desde hoy soy днес tu hijo. съм Твой син. Soy tu hijo. Аз съм Твой син. Soy tu hijo. Аз съм Твой син. Y quiero И el искам Espíritu Santo. Святия Дух Ahora. сега, Ahora. сега, Ahora. сега Desciende sobre ellos. Desciende sobre издейся ellos. върху тях. Издейся върху Desciende тях. sobre ellos. Слез Desciende върху Espíritu тях. Santo. Спусни се, Святи Дух, Desciende върху тях. Espíritu de Dios. Спусни се, Desciende Святи Дух. Espíritu de poder. Спусни се. ¿Cuánto le damos un fuerte aplauso al Señor? Колко ще аплодират Господа силно. Vuelvan a su lugar, hermanos. Que Dios les bendiga. Esta es su casa. Que Dios les bendiga. Esta es su casa. Esta es su casa. Que Dios les bendiga. Que Dios les bendiga. Esta es su casa. Esta es su casa. Están anotando su nombre. A los que alcancen a dar su nombre, délo. Dios les bendiga. Esta es tu casa. Espero que sigan viniendo los días miércoles a las 7:15. Tenemos culto en este lugar. El día viernes a las 7:15 tenemos culto. Y el día domingo a las 4 de la tarde lo estamos juntando aquí. Que Dios les bendiga. Esta es tu casa. Espero que sigan viniendo. Espero que sigan viniendo hasta este lugar. Que Dios les bendiga. Que Dios les bendiga. Que Dios les bendiga. Pero Dios tiene poder. Mira este joven. Aleluya. No te dé vergüenza.